Здравейте! При нас е Кристиян, който очевидно, щом е при нас, има някакъв проблем по костноставния апарат. Сега ще разберем какъв е. Какви са оплакванията? Болки в долната част на ходилото, към средата и дискомфорт като мускулна треска от неспортуване. От неспортуване, болка като от мускулна треска? Да. От колко време? Горе-долу от около 2 седмици. От 2 седмици. Нещо имаше ли, което да провокира това? Мисля, че не. Не. Добре. Заповядай седни, събуй се бос, за да погледнем. Добре. Изправен, погледа напред. Леко приклекни. Още. Добре. Изправи се и само пръстите вдигни нагоре. Добре. Имаме спадане на сводовете. Значи болките са в ходилото и свода. Колене, гръб нагоре няма нищо. Добре. Нямаш много добра гъвкавост по стъпалото. В смисъл, пръстите в предната част на стъпалото би трябвало да се движат по-добре, защото това помага за хубавото оттласкване от последната фаза на стъпване, както и ахилесовите сухожилия също са доста сковани и вдървени. Това може би е вследствие на обездвижването ти и спирането на спорта. Така че млад човек си трябва да раздвижиш, да стречнеш, да разтегнеш малко ахилесите. Или поне вкъщи да правиш упражнения за ходилата. Можеш върху тенис топка, да речем, да правиш хубав масаж на стъпалата и ако усетиш болезнена точка, там да натиснеш с цялата си тежест и да разтриеш, докато се разнесе болката. Това ще подобри доста състоянието на ходилата, пък и ще активира вече отслабналата мускулатура по стъпалата. Разтягането на ахилесите и дълбоки масажи на ахилесовите сухожилия и прасеца също са доста препоръчителни. Защото ако имаме сковани ахилеси, това също не помага за правилното и доброто движение на тялото. Защото човек ходи като робокоп. Усетил ли си да ходиш по-вдървено? Чак така не, но вероятно може и да се случи. Добре, ще погледнем. Ето го това вкарване на глезена навътре, виждаш ли? Да. Това движение на глезена навътре се нарича хиперпронация и тя е вследствие на падане на сводовете ти. Сега с телките ще повдигнем сводовете, ще ги ще ги повдигнем оптимално, колкото е подходящо за твоето стъпало, така че да накараме крака да стъпва право, без да криви. И ще ги направим и динамични, така че да можем да активираме мускулатурата по стъпалата и да върнем по-добрата мобилност. Сега ще загрееме материала и ще направим нещо като репетиция, за да знаеш какво предстои. А колко е силна болката по скалата от 1 до 10? 3-4. 3-4. Наистина в начален стадий съм проблема. Повече сутрин, като станеш и стъпиш първите стъпки? Сутрин, да, и вечер. И вечер. Да. Добре. Това се прилича на плантарен фасцит, в смисъл възпаление на сухожилието на стъпалото. Така че поноси си стелките редовно. Ако прекарваш повече време в къщи и служи си ги в обувки за вкъщи. Така че в къщи също да си подкрепен. Тъй като фасцията се възпалява, когато ходиме боси по тези твърди настилки, каквито са в домовете ни. Това ще облегчи буквално още утре ще си по-добре.
Стелките са готови. Сега ще отпусна само пръстите и ще ти покажа как точно да масажираш стъпалата. Вкъщи може би имаш някакъв ролер. Ето така, ела тук стъпи. Дай единия крак. Така, сега придвижвай се напред с пръстите, придвижвай се напред и натискай и масажирай свода. Има ли болка някъде? Там, където има болка, натисни с твоята тежест и разтри. Така пулсиращо. Пулсиращо. Все едно си върху топка. Да? И мести. Разнася ли се болката? Да. Точно. Ето това е... Да. Можеш назад, можеш напред. Да. Това са така подобно на тригър точките, където има нужда да се разтрие, да се разнесе кръвта, т.е. да се кръвоснабди по-добре и самата кръв да лекува възпалението. Така че ето това е масажа, който трябва да правиш вкъщи. Можеш да го правиш върху тенис топка, голф топка, ролер за стъпало, каквото намериш, шише, кочано царевица, каквото приспособление намериш. И след това разтягането, стъпи тук с петата, опъни коляното, опираш пръстите на стената все едно и даваш тежестта напред, така че да се получи разтягане отзад при ахилеса и прасеца. Гледаш капачката на коляното да гледа натам, на където гледат и пръстите, така че с мускулите извърти, ето така, извърти с мускулите, изпъни коляното, без да въртиш петата. Знам, че е трудно сега, но когато отпуснеш ахилесовото сухожилие, това ще се случи. Нали? Това ти е целта. Разтягаш и след това можеш да си вземеш ролер. Искаш ли да седнеш на земята? Да седна на земята? Да, седни на земята, за да ти покажа как да... Дай единия крак, този, който разтяга. Дай тук. Стъпи. Ето тук. Дай. Ето така. Стъпи. Дай този отгоре. Надигни и ролирай до тук. От тук до тук. Да, надигни. Точно така. Има ли болка? Да. Ето това е силен масаж. Ако е твърде силна болката, този крак може да дойде отстрани. Дай. Така по-добре ли? Да. И след няколко дни ще можеш и с двата крака. Но идеята е разтягане и след това дълбок масаж. Това ще отпусне ахилесовите сухожилия. Като цяло трябва разтягане и масаж. Точно. И на ходилото, и на сухожилието на ахилеса и прасеца. Сега ще сложим стелките в обувките. За прането не ти казах, че се перат на ръка, на чешмата с хладна вода, сапун и съхнат на пода. Не на печка, не на парно, не на слънце. Добре, заповядай, седни. Слагат се ето така леко навън пръстите. Хубаво да влязат навътре до край и след това се натиска центъра на петата, за да влязат. И се проверява тук да няма гънка. Леко навън пръстите до края. Трябва успоредно да легне петата. Като се вадат, за да се сложат други обувки, е тук от свода. Бъркаш и вадиш първо петата. Да, точно така. Тази е готова, можеш да обуеш. Разходи се малко и кажи как се чувстваш. Малко странно, защото ето тук. Усещаш подкрепата? Да, малко леко напрежение, леко подигане, което е нормално всъщност. Неприятно ли е? Не. Добре. Да, има тази подкрепа, за това са стелките, за да могат да персонализират обувките и да бъдат произведени за един и за другия крак. Но добре. Усещаш омекотяването? Да. Добре. Би трябвало да свикнеш до края на деня да не ги усещаш, просто защото бързо се свиква, с комфорта. И това е, сменяш ги от обувки в обувки. Поноси ги няколко дни в къщи, така че да можем напълно да елиминираме проблема с болката в стъпалата и сме готови. Благодаря ти. Всичко добро желая.